Е, аз едва настъпих тук. Има ли да не паднеш там? Куцва. Мамо, куцва ме. Куцва. Куцва го ябото. А, другото пътче. Ти какво е? Бяло. А, не. Бялото се черно. Чела? Ей, водно конче! Мамо, водно конче! А, за какво? Ето, водата по-хубава, колкото е водно конче. Има тук в дясно. Вижда дървото, има къде се качва. Това е това. Ето, тояма пъти, изкрепко чу. Да се пяга. Кой? И? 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 и?